истини дълбоки за нас. Четене из книгата Изход. В онези дни Господ изрече всички тези думи, като каза: Аз съм Господ Бог твой, който те изведе от египетската земя, от дома на робството. Да нямаш други богове, освен мен. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог, защото Господ няма да остави ненаказано онзи, който изговаря името му на празно. Помни съботния ден, за да го осветиш. Почитай баща си и майка си, за да живееш дълго на земята, която Господ Бог твой ще ти даде. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствувай против ближния си, не пожелавай дома на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито роба му, нито рубинята му, нито вола му, ни осела му, нищо, което е на ближния ти. Това е Божие Слово. Благодарим на Бога. 10 Божи думи, 10 Божи заповеди, които още когато се подготвяхме за първо причастие, трябваше да знаем наизуст. Така ли беше? И отчето ни правеше нещо като изпит, за да можем да ги изброим и ние ги знаехме наизуст и така бивахме допуснати до таинството. Обаче сега, освен да ги изброяваме наизуст, имаме възможността да разсъждаваме върху тях. На мен ми се открехна възможност да разсъждавам върху тях по-дълбоко, докато бях студент в Рим. Тогава, може би Страелка си спомня, той е още жив и здрав, отец Фабио Розини се казва, свещеник, който е отговорен преди всичко за младежите на римската епархия, младежи като вас, който посвещаваше няколко съботни вечери в различни енории в Рим, за да говори върху тези 10 Божи слова, върху 10 Божи заповеди, като извор на живот, които не са нещо идващо отвън, но те са вписани в сърцето на всеки човек, между другото. Всеки човек, който е създаден от Бог, безсмъртната душа на всеки от нас е създадена от Бог, в нас са вписани тези правила, тези думи на живот, които ни позволяват да търсим благото, което благо е Бог, върховното благо, и да избягваме злото, което ни кара да бъдем нещастни, злото, което ние християните наричаме грях, злото, което е причината и на смъртта, най-голямата наша драма. И така Дон Фабио Розини, разсъждавайки върху 10 Божии слова, върху тези Божии думи за живот, върху 10 Божии заповеди, както ние ги наричаме, ни позволи малко по-задълбочено да навлезнем в тях. И за това аз бих желал да споделя няколко мисли с вас, посветени на тези Божии слова, на тези Божии 10 заповеди. Забележете, че последните 2 заповеди някак си излизат от контекста на останалите, на логиката, която следват останалите. Чуваме внедрена една нова дума. И тази дума е пожелание, желание, която искам да подчертая и върху която ще размишлявам тук сега с вас. Чухме, че се казва: не пожелавай дома на ближния си, нито роба му, нито рубинята му, нито вола му, нито осела му, нищо, което принадлежи на твоя ближен. И също се казва в следващата, последната: не пожелавай жената на ближния си. Тогава е било общество на мъжете, но днеска можем да кажем: не пожелавай мъжа на ближната си, нали? И обратното, не само мъжа да не пожелава, но също и жената. Тогава това не се е подчертавало. Но вие разбирайте, че става въпрос за едно и също нещо. И тогава, още в древността, една равинска на учители школа размишлява последния начин, задавайки си въпрос: как така Господ ни говори това, не убивай, не кради, не всички тези заповеди, които знаем, и накрая ни говори за тези 2, които са свързани с пожеланието. И задавайки си този въпрос, тази школа
на равини, на учители във вярата, казва: добре, когато се казва не пожелавай дома на ближния си, неговия роб, неговата рубиня, неговия вол, неговия осел, всичко това, което принадлежи на него, не го ли намираме вече това в заповедта не кради? Защото когато пожелая нещо чуждо да го присвоя за мен, то е един вид кражба, нали? Когато казва не пожелавай жената на ближния си, това вече не го ли намираме в заповедта не прелюбодействай? Окей. Обаче, накрая, един от учителите обяснява, че в действителност Божиите заповеди се съсредоточени в тези последни две. Защото те са свързани не толкова с изпълнението на това като нещо външно, но са свързани с извора на нашите прегрешения, на това, което ние имаме в сърцето си и което може да ни накара да съгрешим, което може да ни накара да нарушим установения ред от Бог. Или както ние ги наричаме тези правила, които правят така, че да живеем добре. И това действително е пожеланието. От сърцето на човека, което е изпълнено с желания, извира и доброто и злото. И затова тези последни две заповеди са ключът към изпълнението и на всички останали, които са преди това. И които, разбира се, са средоточени в подчертаването на нашите взаимоотношения с Бог, първите три заповеди и останалите с нашите близки. Днешното Евангелие, вие сте прозорливи и сте запомнили, че завършва именно с тези думи от евангелист Йоан, че Исус не се очудваше от нищо, нямаше нужда от свидетелството за хората, понеже познаваше човек. Исус Христос е сърцеведеца. Той вижда в дълбочина това, което е в нашите сърца. И знае много добре той, който е по-вътрешен на нас от нас самите, какво има в дълбините на човешката същност, в дълбините на човешката душа, която той създаде за себе си като своя воденица. И знае, че оттам извира всичко. Там е извора и на доброто, и на злото в нас. От човешкото сърце. Не отвън идват нашите нападки. Не отвън идват нашите проблеми. Ако в тези първи Божии заповеди или думи някой може дори да ни забрани да не убиваме, да не крадем, да почитаме родителите си и така нататък, то никой няма как, дори в затвора, да ни накара да спрем да пожелаваме или да не пожелаваме. Ето защо тези последните две са толкова важни. Защото това, което извира от сърцето на човек, от неговата свобода, която му е дал Бог, никой нито може да го накара на сила да обича, нито никой може на сила да ме накара да не желая. Дори да ме накара да не желая или да желая нещо на сила, то аз външно мога да изразя едно такова съгласие заради страх или нещо друго, но вътрешно никой не може да ме спре. Да пожелая това, което съм си намислил да желая, или да не желая това, което въпреки, че е добро, аз по някакъв начин съм убеден, че не желая да желая. Така че това е много важно. Какво извира вътре от нас? Това е разковничето за прочитането на всички Божии заповеди. Но не само. Изобщо за нашия духовен живот. От съкровищницата на сърцето, ще каже Исуса Христа. Това, което храним вътре в нас самите, излизат и добрите деяния, но излизат и тези, които не следват върховното благо, което е Бог, към което всички ние сме насочени. И тогава ние се чувстваме зле и тогава ние страдаме. Ето защо бих желал да ви подчертая тази дума пожелание, желание. Когато Господ създава нашата душа, която копнее за Бога, и тук отварям една скоба, на всяко свето кръщение, думите, с които започва свещеника, са следните.
както кошута жадува за водни извори, така и душата ми, Боже, желае, копнее, жадна е за Теб. Така тя намира успокоение само в Теб. Ето, следователно, когато създава човешката душа Господ Бог, внедрява в нас едно желание, един копнеж, жажда. Желание, което можем да напишем с голяма буква, за да подчертаем неговата същина, за да подчертаем, че то е неистово, че то е много важно за нас. Желание, без което не можем. Желание, което е автентично. Желание във всеки човек без изключение. Желание за ... И в действителност това желание изпитваме и ние всички тук събраните. Това е желанието, ако щете, и на самарянката. Сещате ли се какво пита Исуса? Дай ми тази вода, от която ще се наситя и никога повече няма да ожаднявам, за да идвам тук и да черпя постоянно и все да съм жадна. Защото човек действителност от изворите, които черпи на тази земя, колкото и да са важни, те никога не биха могли да го утолят напълно. Защото те не са целта на живота. Не са тези, които оправдават всичко в нашия живот, които изпълват със смисъл. Но те са пресъхващи извори. Даже понякога извори, които ни изгарят отвътре и ни карат да се чувстваме още по-жадни. Извори, които не ни насищат достатъчно и напълно, за да сме живи. И когато Исус я пита, имаш ли съпруг, тя какво му отговаря? Самарянката. Сещате ли се? Няма. Тази чужденка. Казва, няма. И Исус казва, 7 си имала и сега този, който е с теб, пак не ти е съпруг. Тя е тази, която е жадна винаги за нови и нови изживявания, за внимание, за любов. И въпреки всичко никога не е удовлетворена. Както ние с малките неща от живота, които не ни изпълват, които не ни задоволяват никога напълно. И забележете, че тук можем да разделим нещата на искания, това, което ние искаме, и на автентичното желание, което ни изпълва и което дарява смисъл в нашия живот. Случва се така, че с първородния грях, и тук отварям друга скоба, много хора обвиняват нас, християните, че винаги с първородния грях оправдаваме всичко, но в действителност това е нашата действителност. С първородния грях се случва така, че това наше неистово съществено желание да срещнем Бог, това желание, за което копнее човешкото сърце, да намери упокоение в Бог, както казва свети Августин, бива по някакъв начин маскирано, заменено с несъществени искания. Нещата, които искаме, ги наричам искания. А истинското желание, автентичното, казахме, че ще го наречем такова, но ще подчертаем, че то е с главна буква. Защото е най-важното в живота ни и ако го намерим, и ако се оставим Бог да ни намери, ще видим, че действителност нашата жажда ще бъде удовлетворена. И светците в действителност са намерили Бог. И в действителност не са били като нас жадни за нови и нови изживявания, за нови и нови неща, за нови и нови приключения в живота, които в крайна сметка да ни остават празни. И забележете, че се е случило така в човешкия живот, че ние много често дори заменяме привидното добро, което в същността си може дори да е зло, за истинското добро, за това върховно благо, което е Бог и който единствено може да ни удовлетвори, и смятаме, че като го преследваме, това добро, което много често е частично и привидно, ще бъдем щастливи. Обаче оставаме незадоволени. И ще ви дам конкретни примери. Един мой познат цял живот се трудеше, за да си изкара парички, за да си купи кола. В момента, в който успява да събере средствата и я купува, казва, най-накрая моето сърце ще се успокои. Цял живот копнея за това нещо, сега го придобих. Връща се един друг познат от чужбина с още по-нов модел кола, след 1 година, с още повече екстри,
И този мой познат, който мислеше, че най-накрая неговото сърце е удовлетворено, че е постигнал това, което е била неговата цел, отново влезна в криза. Не ви ли напомня това на децата, които казват искам? И когато получат това, което са искали и ние сме им го дарили, играчката, след малко време вече им е омръзнала и търсят друга играчка, защото не са удовлетворени. Такъв е човек. Такова е човешкото сърце. Не може да се задоволи с крайните наши нещица, с крайните наши искания, които на момента мислим, че ще изпълнят нашия живот, ще изпълнят празнотата, която зае в нас. Но ние сме създадени за безкрайност. Създадени сме за върховното щастие. Това е нашата цел на живота. Блаженият живот с Бог, и то не само на тази земя, но за цялата вечност. За цялата вечност. И за това всички тези ефимерни, повърхностни, малки неща не могат никога да бъдат целта на живота ни. Могат да бъдат средства, чрез които отиваме към целта, вървим към нея, за да се осъществи тя с Божията помощ. Не могат да бъдат никога върховното благо, най-върховното добро, което е Бог. Докато не почине сърцето ти в теб, неспокойно е, Господи, сърцето ми, и няма да намери покой, докато не се упокои в теб. Отново свети Августин в своите изповеди. Книга, която е достъпна за всички нас. Само в Бог можем да намерим това удовлетворение. Всички други искания наши, които са като заместители на нашата празнота, която със сигурност ще стане още по-дълбока и няма да бъде никога изпълнена с тях, с нещата, които са идоли, които са създадени от нашите ръце понякога, всички тези неща имат една логика на действие, различна от божествената. Коя е логиката на нещата, които ни заобикалят, които ние искаме? Колкото повече, толкова повече. Храната. Казваме, сега ще се задоволим, угаждаме си с всичко, обаче не ни дава удовлетворение. Има хора, които искат да наваксат празнотата с храна. Тя няма да им даде това удовлетворение. Глада им в действителност няма да бъде никога задоволен. Защото тези неща не задоволяват напълно. Ние сме големи хора тук. Сексуалността. Някой си казва, жена ми гледа децата, ще отида да се срещна с някой и така като се върна вкъщи ще бъда по-спокоен. Да, ама тя сексуалността, колкото повече й даваш, толкова повече иска. Тя не се насища. Не е като да пинеш и да удовлетвориш жаждата си. Не е като да се нахраниш и вече да не си гладен. Но колкото повече даваш от тези неща, толкова повече искаш. И в действителност влизаш в един кръг, който се нарича порочен кръг на зависимост, на робство. Така са земните неща, така са нашите земни искания. Колкото и да ги защитаваме и да сме привързани към тях. Докато самарянката, ако се отвори към Божията благодат, получава и извор, който да бликне в нея за вечен живот. Извор, който няма да пресъхне, който няма да свърши нейде там. Но извор, който блика за вечен живот. Това е Свети Дух, който ни се дарява. Когато ние осъзнаем, че този вътрешен копнеж, внедрен в нас, защото сме образ на Бог, копнеж и желание за Бог, е именно да се срещнем с Бог и да се изоставим в Него, както малкото дете се изоставя в обятията на родителя, на своята майка и се чувства свободно и истински реализирано там, на сигурност в тези обятия, каквото и да става. Пълното доверие към Бог от нас. Това е истинското щастие. Въпреки че ще преминем през много трудности в този земен живот и Господ никога не ни е обещал, че ще ни ги спести. Според вас, Бог Отец обича ли своя единороден син Исус Христос? Да. Обича го. И то над всичко. Той е неговия обичан син. Казва го на планината, когато се преобразява Исус пред
тримата ученика. Него слушайте, това е моят възлюбен син. И въпреки всичко спестява ли му кръстното дърво? Той го обича толкова много. И въпреки всичко Исус преминава и през трудността, и през страданието. Това е и нашия път. Но това наше съкровено желание за Бог не бива никога ние, които сме Негови, които сме тази малка част от Неговото паство, от Неговата църква, тук събрани заедно, не бива никога да изоставяме и да заличаваме, да маскираме в нас това съкровено желание. Да сме с Бог, да сме Негови. Да приемем от Него вечния живот. И затова апостол Павел ще каже на своите в едно от посланията си: примирете се, братя, с Господа. И пак ви казвам, примирете се. Докато търсим реализация на нас самите тук и там, докато черпим от повърхностни извори, винаги ще си останем гладни и жадни. Нашата жажда тук на земята няма да бъде никога удовлетворена. Всеки ще ни разочарова, дори и най-близките ни. Никой не ни е обещал, че децата ни, вие повечето от вас сте майки, че децата няма никога да ни разочароват. Че съпругът никога няма да разочарова. Никой не ни е обещал това. Ще продължаваме да се разочароваме. Но ако сме вложили цялата си надежда само в човеци, които и те като нас са грешници, и те като нас имат своите слабости, и те могат да имат моменти, в които да ни изневерят, които да се откажат от нас, моменти, в които да са уморени от нас. И ако нашата надежда е само в тях, ако вместо средство те са станали цел за нашия живот, обсебени сме от тях, от тези наши взаимоотношения, това ще бъде токсично за нас. Няма да ни помогне абсолютно по никакъв начин да задоволим тази жажда в живота си, колкото и да търсим тези връзки и колкото и да са важни между нас хората. Ако не преминават през Бог, ако всичко не премине през филтъра на вярата и на доверието в Бог, който едничък не разочарова, който едничък е доверчив и е извор на доверие, който едничък е тоталната любов. Ако ние не осъзнаем, че в Него се покои душата ни, сърцето ни, живота ни и само в Него намираме покой, това, което е толкова важно за нашия живот, винаги ще бъдем кървящи сърца на тази земя, страдащи, немощни, нещастни, незадоволени в духовен смисъл. И винаги ще търсим извори алтернативни на истинската вяра. И ще се чудим защо в живота в крайна сметка сме неуспешни. Че този смисъл, за който сме родени и който търсим, не го намираме. Въпреки всичките ни усилия. Защото и ние като християни можем да живеем все едно Бог не съществува. И това е една от лъжите, една от измамите на съвременното общество. И ние можем да станем и ние роби, да паднем в този капан. Да живеем така, сякаш Бог не съществува. Сякаш Исус Христос никога не дойде на тази земя. Не премина по нашите пътеки и друмища на живота. Не направи своите чудеса между нас, не ни каза своето слово, което и до ден днешен ни подхранва и става действено и живо по време на светата литургия. Все едно Исус никога не е бил сред нас. Така можем да живеем и ние. В една духовна шизофрения. В храма Отче наш, извън храма, каквото другите, това и аз. Нали? И тази опасност я има. И за мен, тя грози мен, но грози и всички нас. Ето защо днес, след тази среща, след тази прекрасна молитва към Дева Мария, която ние горещо отправяме всяка неделя в нашата група, излизайки от тук с нашия живот, можем да засвидетелствуваме на света, който е тъжен навън и който търси, иска
търси малките щастия и мисли, че ще го удовлетворят, да видят в нашите лица, чрез нашите движения, чрез нашите думи, не на последно място, да видят, че има едно съкровено желание, което блика от сърцето на човека и което го прави реализиран. Желание, което го удовлетворява. Извор, който го насища, който утолява жаждата му. И няма да бъде работата, няма да бъде професията, няма да бъдат връзките с другите хора, колкото и важни да са за нас. Но ще бъде Господа Бога, който сме открили и който ни се е дарил като храна по път на завечен живот. Ще бъде тази благодат, която получаваме чрез таинствата на църквата. Толкова са важни таинствата, които ние днес пренебрегваме и горе-долу отиваме като на пазар за таинства. Днешното Евангелие беше за търговията в храма. Давам ти, дай ми. При Бог нещата не функционират така. Господ ни дарява, но ни дарява за любов, за цял живот с Него. Път, който да вървим цял живот с Него. Път на доверие в Него, преминавайки през всичко, а не на лесно разрешените взаимоотношения, чрез пазарлъци с Него. И когато излезнем ние, малкото, които сме тук, и ядрото, сърцевината, които сме дошли, за да търсим Бог, и когато сме изпълнени с това желание и копнеж за вечността и за срещата ни с Бог, за щастието, което само Той дава, другите хора ще го забележат по някакъв начин. И това е надеждата днес на нас, малкото останали в църквата християни. Някой да забележи нещо различно в нас и да си зададе въпроса: абе, какво ги кара да търчат тези християни там? Веднъж едни, даже две сестри мои еноряшки ми казаха: бяхме на рожден ден. И като стана часа за литургия, напуснахме пиршеството и тръгнахме. И всички ми казаха: абе, какво намирате там, че оставяте толкова танци, храна, веселба, рожденник, който ви е толкова скъп и близък, за да търчите, за да тичате там в този храм? Какво толкова намирате там? Обаче този акт, който те са направили, да оставят празника и да тръгнат на истинския празник, откъдето могат да почерпят истинското щастие, след това да се върнат и да го споделят с онези, които не чувстват все още тази нужда, или тези, които все още търсят щастието навън в алтернативни малки щастия, е много важно. Много е важно това свидетелство на християнина днес. Да не прави компромис с вярата. По никакъв начин. И за нищо. И тогава другите ще си кажат: щом за него това е важно, със сигурност и ние от любопитство поне ще отидем и да видим. Някои, не всички. Защото всички ние, повярвайте ми, и вие го знаете по-добре от мен, като излезнем навън, се срещаме с лица, които са тъжни. Ако прочетем в погледите на хората, ще намерим огромна празнота, огромна тъмнина. Ще намерим тъга. Ще намерим неудовлетворение, въпреки че сме заситени с всичко останало. Това, което аз нарекох малките наши искания и търсения. И въпреки всичко, защо днес, ако отворите вестниците и пресата и интернет, ще намерите толкова млади хора, които се хвърлят от мостове? Които, ако отидем да направим едно търсене за живота на тези хора, на тези млади хора, ще установим, че всички са материално добре обезпечени. Защо тези хора се хвърлят от мостове? Защо са празни? Защо прибягват към дрога толкова младежи от нашето населено място? Тук. Какво търсят в нея? Частичната радост, която не намират в сивотата, в неразбирането, в празното сърце, което копнее за Бог, но не знае, че копнее за Бог. Разбирате ли драмата на човек? Човек е създаден за Бог.
И неспокоен е, докато не го открие, но не знае да го търси. Нещо се е объркало с първородния грях. Че човек търси алтернативи, смятайки, че те ще го развеселят, че ще го направят щастлив. И въпреки всичко остава тъжен. И в крайна сметка трагедията на света без Бог. Това, което виждаме около нас. Празнота. Сърца, които не знаят защо страдат. Младежи, които погубват живота си, защото чувстват огорчение, чувстват това, което е модерната болест. Депресия. Чувстват тревога. Тревожност я нарича днешната медицина. Паник-атака, казва. Получавам паник-атаки. Ама защо? Не мога да ви кажа точно защо, казват пациентите. Разбирате ли, без Бог, докъде можем да стигнем? До паник-атаки. До това неудовлетворено сърце, което кърви, което страда, което е незадоволено, чието земен извор няма да напои. И тогава единственото нещо, към което можем да се обърнем, по-скоро към този, към когото можем да се обърнем, това е Бог, който удовлетворява, който дарява, който насища, който утолява човешкия глад, човешката жажда. И ние можем да подпомогнем и останалите, като ги насочим към това желание автентично за Бог, което те имат в себе си, но не са открили. И когато разберем, че нашето желание, нашият огън, с който горим вътрешно, е този да открием смисъла на живота чрез откриването на Бог, който чука на вратата на всеки един от нас, тогава в действителност ще се радваме, че сме видели и някой друг щастлив и усмихнат. Не е само за нас вярата. Не е само за нас. Пожелавам на всеки един от вас тук и на мен самия да доведем до Бог поне една душа. Поне един човек още в нашия живот. Ако не е къщен, то да е чужд. Бог работи за всички. Ако къщните не искат, някой друг. Но когато видят в нас, че ние търсим с цялата си сила, с цялата си човечност, с всичко, което е в нас, този извор на живот, който Бог дарява, тогава със сигурност ще можем да привлечем и някой друг към нас. Но ако капсулираме себе си само за нас да си приемем вярата, само за нас да си се молим и да се чувстваме добре, не знам доколко сме Христови. Защото най-трудното е именно да излезнем и да споделим това, което сме получили тук. По времето на молитвата, по времето на светата литургия, по времето на таинствата, на светата броеница. И по този начин това, което сме го получили, да го споделим с останалите.